Един отекчен дух. Мъчението на скуката. Бордо, 1862 година. Парижко спиритистко общество. Следващото свидетелство е част от глава 7 Безчувствени духове от книгата на Алан Кардек «Рай и ад». Този дух се представи на медиума спонтанно и помоли за молитви. Какво ви накара да поискате молитви? Уморен съм от скитане без цел. Отдавна ли сте в това положение? Около 180 години. Какво правехте на земята? Нищо добро. Каква е вашата позиция сред духовете? Аз съм сред отекчените. Това не образува една категория. Всичко образува категория сред нас. Всяко усещане среща своите себеподобни или своите симпатизиращи, с които се събира. Защо, ако не бяхте осъден на страдание, останахте толкова дълго без да напредвате? Бях осъден на скука. Сред нас това е страдание. Всичко, което не е радост, е болка. Значи бяхте принуден да продължите да скитате против своята воля. Това са много неуловими причини за вашата материална интелигентност. Опитайте се да ме накарате да ги разбера. Това ще бъде едно начало на полезността за вас. Не бих могъл, тъй като нямам точка за сравнение. Един угаснал живот на земята оставя на духа, който не се е възползвал от него, същото, което огънят оставя на хартията, която е погълнал. Искри, които напомнят на пепелта, все още са единена за това какво е била и причината за раждането й, или ако предпочитате, за унищожението на хартията. Тези искри са споменът за земните връзки, които отварят бразди в духа, докато той не разпръсне пепелта на тялото си. Само тогава, като ефирна същност, той разпознава себе си и желае да се развива. Какво би могло да ви причини скуката, от която се оплаквате? Следствие от съществуването. Скуката е дете на безделието. Аз не знаех как да използвам дългите години, които прекарах на земята. И последствието от това се отразява в този наш свят. Могат ли духовете, които като вас се скитат безцелно, измъчвани от скука, да спрат това състояние, когато поискат? Не винаги могат, защото скуката парализира тяхната воля. Те страдат от последствията на своето съществуване, тъй като са били безполезни и нямат никаква инициатива. Те не намират никакво сътрудничество помежду си. Изоставени са сами на себе си, докато умората от това неутрално състояние не ги накара да пожелаят да го променят. При най-малката воля, която се събуди в тях, те намират подкрепа и добри съвети, които да помогнат в усилията им да устоят с упорство. Можете ли да ми кажете нещо за вашия земен живот? Уви, толкова е незначителен, но трябва да ме разберете. Скуката, безполезността, безделието произхождат от мързела. Мързелът е майка на невежеството. Предишните ви съществувания не направиха ли така, че да напреднете? Да, но много слабо, защото всички те бяха отражение едно на друго. Винаги има напредък, но толкова слабо чувствителен, че е незабележим за нас. Надявайки се, че ще започнете едно ново съществуване, искате ли да идвате близо до мен по-често? Призовавайте ме, за да ме задължите да го направя. Ще ми направите една услуга. Можете ли да ми кажете, защо почеркът ви се променя толкова често? Защото задавате твърде много въпроси. Това ме уморява и имам нужда от помощ. Духовният водач на медиума. Интелектуалната работа е това, което изтощава този дух и ни принуждава да му предложим нашата помощ, за да може той да отговори на твоите въпроси. Той е един безделник в духовния свят, както е бил и в земния свят. Довеждаме го при теб, за да се опитаме да го измъкнем от апатията на тази скука, която е едно истинско страдание, често по-болезнено от обострените страдания, защото може да се удължи неопределено. Можеш ли да си представиш мъчението от перспективата за една безкрайна скука? Повечето духове в тази категория са тези, които търсят едно земно съществуване, само като разсейване и за да разчупят непоносимата монотонност на духовното си съществуване. Често те пристигат без да са взели решения за доброто. Ето защо трябва да започват от начало, докато най-накрая не усетят истински напредък в себе си.